мога да повярвам. Какво? Какво е? Това е още едно заклинание. На слънчевата капка ли? Не на слънчевата капка, а на лунния камък. Силата на капката е да лекува, а силата на камъка. Изсъхни и изгни. Тази Орисия изтри. Земните окови разчупи и този дух освободи. Изсъхни и изгни. Тази Орисия изтри. Земните окови разчупи и този дух освободи. Изсъхни и изгни. Тази Орисия изтри. Земните окови разчупи и този дух освободи. Принцесо, моля те! Добре, Рапунцел,